НАК подкаст, представен от AA Time. Тази седмица имаме нещо по-различно за вас. Решихме да направим топ 10 интересни факта за Габрово и за света. Надяваме се да ви хареса. Факт номер 10. Може би не знаехте, но нашата гимназия е единственото училище на Балканите и в България, в което във вътрешния двор се намират останките на създателя на самото училище. Факт номер 9. Първите портокали всъщност не са били оранжеви. Те са били зелени отвън, а отвътре са били оранжеви. Факт номер 8. Средностатистическият човек прекарва 6 месеца от живота си в чакане на червената светлина на светофара да стане зелена. Факт номер 7. Гръцкият математик Питагор е имал фобия от боб. Факт номер 6. И кравите имат свои най-добри приятели и понякога могат да се стресират, когато са далеч от тях. Факт номер 5. Бананите също са радиоактивни и 10 милиона банана, изядени наведнъж, могат да те убият. Факт номер 4. Езика на синия кит може да тежи колкото слон. Факт номер 3. Айфеловата кула е по-висока през лятото. Факт номер 2. В Япония можеш легално да се ожениш за любимия си аниме герой. И факт номер 1. В катакомбите на Париж има останки от 6 милиона хора. Тази седмица нашият въпрос към вас е какво ви правеше щастливи, но вече не ви прави. И отново, ако искате, може да го споделите с нас или с вашия клас. Бъдете подготвени за всичко, защото следващия може да е един от вас.